Здравейте, добре дошли във вторият епизод на предаването Без спирачки тук в магазин за колела Jester. Здравейте, днес ще говорим за няколко интересни неща. На първо място ще си спомним за първото състезание през сезон 2017. Оттам ще отидем към предстоящия ендуро сезон. Ще говорим дори за световните ендуро серии. След това ще стане дума за подготовката както на състезатели, така и на велосипеди за пролета и изобщо за каранията, които предстоят. А накрая сме ви приготвили една изненада, така че останете до края, защото ще има нещо и за вас. Гледайте! Здравейте, момчета! Добре дошли в втория епизод на нашето съвместно предаване с Любо Ботошаров Без спирачки. За нашите зрители искам да представя това в края Иван Колев, национален шампион по ендуро за 2016 година. До мен е Марто Симеонов, който ще ни разкаже малко повече за началото на сезона и как да подготвим велосипедите си за него. Така, благодаря, момчета, че дойдохте. Здравейте! Ще започнем с Иван Колев. Една доста интересна тема за едно състезание, което мина преди няколко седмици, даже всъщност близо месец вече. Вече става месец, първото състезание за годината. Първото състезание за годината, което се проведе на 19 януари. Добре, извинявайте. Там някъде. Някъде там, да. Което се проведе през януари месец и Иван Колев го спечели. Браво, Ванка! Честито! Обичаш ли да караш на зимни състезания и да участваш в подобен тип състезания всъщност? Истината е, че много обичам и цял живот съм карал и зимата и на Драгалевци. И е много готино, много е забавно, тотално различно от това, което сме свикнали да караме през лятото. И истината е, че може би последните години, винаги като са организирали състезания до слаломите, винаги съм участвал и е нещо много готино и различно. А всъщност това, понеже беше спускане, за първи път състезание по спускане на сняг, как ти се стори в сравнение с дуослаломите, които до момента са провеждани? По-лесно ли беше, по-трудно ли? Не знам дали беше по-лесно, за по-лесно и по-трудно, беше за мен е по-готино, защото разчитах само на себе си. Примерно при дуослалома, нали, има малко игра с съперника, може да се бутнете, линия да падне, другия да продължи. Има тактика. Докато тук ти разчиташ само единствено на себе си, караш ти колкото можеш и... А ти ще участваш и на уинтербайка, който ще е на 2 април, ако не се лъжи. Първи-втори по-скоро. Да. Знам, че е първи-втори април. Първият уикенд на април, да. Ако не съм на море. между другото това, тъй като спечелих сега на Витоша, и това ми беше всъщност наградата да участвам. Имам право за участие на това състезание до Слава в Пампорово и със сигурност ще участвам. Какви са очакванията ти за това състезание като такова? Защото все пак април месец е доста странно, странен месец за провеждане на зимно състезание. Честно казано, мисля, че ще е твърде меко април месец, но дай Боже да се получи готино състезание и най-важното да мога да обработя добре трасето, ако иска да направят нещо различно. Иначе ще дам най-доброто от себе си, ще си карам, ще забавляваме с всичките. Ванка, аз искам да те питам, ти го спечели това състезание, дето мина на практика с ендуро велосипед. Да. Срещу повечето хора, които бяха с велосипеди за спускане. Имаш ли други участници с ендуро велосипеди? Това значи ли, че вече толкова са се приближили ендуро велосипедите до дисциплината спускане, че реално няма чак такова значение? От моя гледна точка и моите впечатления за последните една-две години, ще видим как ще и този сезон. Смятам, че все повече двете дисциплини започват да се доближават, въпреки че даунхил трасетата започват да стават все по-хардкор, все по-трудни, но пък и ендуро трасетата започват да стават още по-трудни, както може да видите и тенденцията в колелата вече се правят малко по-дългоходови, 170 отпред-отзад. И смятам, че наистина започват да се доближават. Докъде и ще ви има. Добре, като заговорихме за ендуро, какви са очакванията ти за сезон 2017? Големи. В България. Големи. Колко големи! Ще дам най-доброто от себе си, това, което мога да направя като цяло. Надявам се да имам късмет, без късмет не става. Това, което зависи от мен е да тренирам и да съм съотдаден, това го правя и се надявам. А как се подготвяш?
Разкажи ни малко повече за... Имаш ли някакви специални тренировки, специален тип подготовка за ендуро или правиш обща физическа подготовка като цяло? Като цяло правя обща физическа подготовка, без нея не може да избягаме, но този сезон в сравнение с предишния наблягам повече на интервални спринтове. Това е нещо, което правя малко по-различно, тъй като на база на изследвания, които си правих, всъщност видях къде са ми недостатъци, т.е. къде трябва да работя. Силните и слабите страни. Точно така, да. И всъщност се опитвам да развия слабите си страни, което е доста, доста неприятно понякога в тренировката, защото накрая се чувствам супер изтощен и не ми се живее. Но това е част от играта и вярвам, че това ще даде някакъв резултат. Марто, теб ще те видим ли тази година в ендуро състезания? Да, ще се опитам да дойда на повечето от състезанията. Надявам се, все пак и да мога да се представя добре. Ще се пробваме... В нашата мъжка категория. 30 плюс. Да живе пилата, да. Добре, че ваше пасалство. Не уточняваме на кое от двете състезания ще се представим по-добре. За черното или дневното. Но все пак, важното трябва е да има и от двете. Така е, ще дойде на повечето състезания. А в тази година са 6 кръга. Да. Според вас това по-добре ли ще е? В смисъл, отделно от въпроса, че ще има повече каране, което винаги е по-добре, но от чисто състезателна гледна точка, как мислите, дали ще направи примерно за един добър състезател нещата по-контролируеми, доколкото имаш повече шансове да възстановиш, ако от някое състезание примерно си допуснал грешка или нещо такова, или пък ще ги направи по-трудни, защото всички имат повече шансове. Моята лична гледна точка е, че колкото повече състезания, толкова по-добре. На някое състезание може да нямаш късмет да спукаш гума, да скъсаш верига нещо, на другото състезание може да компенсираш. Все пак всяко състезание носи точки и overall се вижда кой е с най-много точки. Смятам, че е хубаво и тази година ще има и национален шампионат. Ендуро! Вярно, което е нещо ново тази година. Ще е доста интересно. Доста интересно. Защото човек може да спечели ендуро серите, но може да спечели националния. Така е, всичко става в тия състезания. Аз исках да те попитам, всъщност, кое е състезанието, което очакваш с най-голямо натърпение? Кое ти е любимото трасе за каране? В България. В България говоря. В България, Витоша и Пампорово. Значи предпочиташ по ендуро или по дърво? По ендуро. По ендуро. Значи предпочиташ по-тежките трасета, да, като цяло. Да, обичам със сигурност по-тежките трасета. Примерно състезанието в Банско не ми е от любимите. Но много е хубаво състезанието, но аз обичам да е малко по-грубо, да има даунхил елементи. Ясно. За калката си казвам дума. И хубаво уточни, че за България, а в чужбина, което е любимото трасе от тези, които си карал до момента? Истината е, че не съм карал на много различни места в Европа, но последните две години бях на световното в финали Лигуе. И там трасетата са... Първо, че има доста даунхил секции и отделно като физическа издържливост изисква се голяма физическа издържливост. Много са дълги етапите, много са дълги трансферите. И наистина мога да кажа, че ендурото си се превръщава като малък DH. Тоест, вече насочеността малко преминава. Докато преди, примерно, две години можеше да се кара по-нормално с по-къс ходово колело и трасетата бяха малко по-леки, и сега вече тенденциите са малко така към DH се отива. Това е моето наблюдение. А тази година ще участваш ли в световните ендуро серии? Да, слава Богу. Да, така казвам. Защо? Защото на практика, от това го видях и миналата година. Миналата година спечелих wildcard, тя се раздава на 20 човека от цял свят. На база на резултати през сезона, но тази година пак имаше същото. Има 20 wildcard се раздават по резултати, 20 на, и не знам всъщност колко, на лотариен принцип. Много съм на лотариен принцип. Много. Да. Аз се пробвах тази година и исках много да влеза пак в тези 20, не можах. Като в имейл, който бяхме получили от UCI, пише, че е имало хиляди кандидати, които са се записали. Т.е. конкуренцията става огромна в световен мащаб и все повече и повече хора искат да участват и няма. Тази година успях да влеза в тези топ 20 и успях да влеза на лотариен принцип, но най-важното е, че съм вътре. За кой кръг спечели
от томбулата участие? Аз кандидатствах всъщност само за един кръг. Ага. Не исках това да е пак в Италия, в финалния Лигуре. И този път кандидатствах във Франция и там ще ходя. В Милано, мисля, че се казваше. Гледах даже клипчето там. Трасетите са много интересни, много даунхил етапи имаше. И мисля, че ще е моето. Кога се очаква да е? Кога е този старт? Края на юни, мисля, че 30 юни, 1 юли. Супер, да гледаме. Да ще гледаме, да. А знаеш ли дали ще се излучва по някоя телевизия това нещо? Не знам. Аз мисля, че ендурото не се излъчва пряко, защото е много трудно за отразяване, но правят след всеки кръг много подробни репортажи, да. 20 минутни даже и повече. Хайлайтс няма. Да, пускат ги в Pinkbike, точно хайлайтс и в сайта на световните ендуро серии, така че ще си отваряме очите. Ти гледай да изпъкнеш. Ще дам най-доброто. Да, ами добре, да поговорим тогава, да зададем някои въпроси на Мартин. Ти няма ли да участваш в световните ендуро? Ти няма ли? За съжаление, не. До година. Не тази година. Не тази година, до година. Добре, да поговорим малко обаче и за колелата, тъй като хубаво ние се подготвяме за сезона, ама и колелата трябва да са добре подготвени. Тъй като, може би зрителите не знаят, но Марто работи с всичко това тук отзад. Тоест, той е главния в магазин Jester. И затова него ще го питаме да ни даде няколко съвета и на нас, и на всички вас. Какво трябва да прегледаме по колелото сега след зимата, преди пролетта? Какво е хубаво да обърнем внимание? И какво Иван Колев трябва да се изчисти след състезанието? По неговото колело! След едно зимно състезание, примерно, да, какво трябва и какво трябва да се направи? Добре, че попита. Като цяло подготовката на велосипеда преди активния сезон, така да го наречем, е доста важно, особено на това ниво, на което са вече всичките велосипеди, защото не са толкова безпроблемни, колкото бяха едно време. Вярно е. Така да. Си е, да. Всяка вилка, амортисьор... всяка вилка амортисьор се изисква много по-голяма поддръжка от преди и е много важно преди да започнете да ги карате активно колелата си, те да са технически издържани и подготвени. Особено след зимното състезание, например, това нанася много големи щети на движения, на вилка, на амортисьор. Дори на спирачките се отразява зле, защото цялата тази луга, кал се набива вътре в буталата, трябва да се чистят. Ще сгреша ли, ако предположа обаче, че ако не се кара колелото, повече страда? Тоест има нужда от още повече, защото като каза спирачките, примерно аз си спомням моменти, в които дадено колело не съм го карал дълго време, после стискаш спирачките и те буталата заяли, не се вадят. Ми дай не. Това е много относително. И на двете неща, сме ги виждали. Колело, което е стояло цяла зима и не е пипано, преди сезона изисква общо взето наистина е така същата подготовка, както и колело, което е карано през зимата. Но спирачките в този случай, когато то не е карано, те просто са прашасали и подиска е полепнал в един слой, нали, прах, мърсотия, това от седенето. Да, и по буталата там. След едно по-добро спиране, едно време имахме една такава приказка, да си купиш чисто нови спирачки, отиди пусни черни връх надолу, или се пусни по монстата на спирачки и те ще почнат да спират. Да. Горе-долу нещо такова е, но да, трябва и то да се подготви. Докато при зимното каране, вече там е доста по-сериозен сервиз. Отварят се бутала, чистят се, накладки се сменят, центровката вече е по-различна. Втулките на амортисьорите, самите амортисьори, ако има колелата амортисьори, главини. Да. Всичко. Гуми. Да, при безкамерни гуми май хубаво да се поднови. Желателно е, защото... да, като цяло да си преглеждаш течността вътре, така наречената боза в безкамерните гуми. Дори да не си карал колелото, тя от седене изсъхва вътре в гумата и изгубва това си свойство да залепи дупката. Гумата може да не е спаднала,
но при първата дупка, която направиш, тази боза няма да може да я залепи. Да. И все едно нямаш. И все едно имаш обикновена гума, само че малко по-лека. Само че малко по-лека. Да. А вие тук сте така специалисти по окачването. Ти лично какво ще препоръчаш? Кога е хубаво да се прави профилактика на вилка и на заден амортисьор? Преди зимата или след зимата? Ако приемем примерно, че не се кара през зимата, защото ако се кара, ясно, всичко може да си поправи път дори през оплътненията и тогава е задължително. Да, и в двата случая бих предпочел да се направи преди сезона. Преди пролета, да. За да може. Веднъж ли се прави прави на сезон профилактика? Не, не. А колко често се прави? Това зависи от карането. Колко интензивно кара човек? Точно така. Къде кара човек? По какъв начин кара, дали по-агресивно, по-лекичко, всичко това се отразява и това е индивидуално за всяко колело, всеки колоездач, така че това не може да се направи някакъв такъв график на определено време, идва и на сервис. Ако си караш колелото лекичко и само в града, може да си позволиш да го правиш един път преди сезона, но при тези нашите колела, при спускане, ендуро, крос-кънтри... По-състезателното каране, по-натоварващо. Нали, прекалено скъпи са ни компонентите и капризни, за да можем да си позволим според мен да не го правим това нещо. Нашето наблюдение показва, че все повече от хората, които карат скъпи колела или висок клас велосипеди, се научиха по-често да го правят този тип сервизиране на колелото. За тяхно съжаление, включително и за мое, защото и аз съм си патил от това нещо, те се научават след някакъв проблем. Да. Но, за да избегнете такова нещо, трябва просто да има по-добра поддръжка. Така е. Добре, ами момчета, да ви питам нещо последно накрая. Любимите ви места за зимно и пролетно каране, така преди на сезона или началото на сезона, да споделите банка ти? Аз специално тази година бих се подготвил на Лукорско и на Сопот. А Сопот, какво е ситуацията с Сопот? Ти знаеш ли нещо повече от нас? Ами да, ситуацията е, отиваш на Сопот, въртиш догоре и се пускаш по трасе. Аха, въртиш тази ситуация ми е любимата! Ситуацията ми е любимата! Да, значи ситуацията е сложна. За някой особено. За някой особено, да. А Марто, ти? Кой ти е било така на пролетно време винаги да излезеш да покараш любимото място? На пролетно време единственото място, където сега съм ходил да карам, е на Витоша. Така че мога да кажа, че то ми е любимото. Иначе като цяло Пампорово много харесвам като място за каране. От край време там ми е любимото. Също и Сопот. Въпреки, че там не съм ходил поне от 5 години, което е тъжно. Нищо тази година. Тази година ще... има време, ще отидем с лифт, дано. Аз мога да се справя и с това, което и банка. Аз мога да ти дам идея и за златица, защото и там мога да си се качваш нагоре, колкото си. Да, даже е по-лесно. И трасетата също са доста добри. Изобщо тия южните склонове на Стара планина не са никаква ще идея. В Сопот с лифт, на другите места без. Да. Сопот е малко скъп лифта. Аз бих добавил също Кресна, Гоци Делчев, Петрич. Гоци Делчев, между другото, в момента момчетата доста сериозно се подготвили. Стиви беше там миналата седмица и ми сподели, че самото трасе е много интересно за каране и въобще доста сериозни усилия са положени там. Така че може би и там ще бъде интересно място за каране. Супер е трасе. Надявам се скоро да успея да направя и трак превю там. Много супер. Да знаете. Чакаме го. Да. Ами добре, момчета, благодаря ви много. Любо ти, други въпроси? Ами, то ние много може да си говорим за целия сезон, ама май по-добре почваме да караме. Еми, крайно време да караме. Благодаря ви, че бяхте с нас. Чао и до нови срещи. Чао. Бранането без спирачки си търси лоу. Затова се обръщаме към вас, нашите зрители и приятели. Ако смятате, че може да направите нашето лого и искате да спечелите ето тази страхотна раничка, Amplify, изпратете вашите проекти на адреса, изписан тук отгоре, info@mtb-bg.com. След което ние ще ги публикуваме в Facebook страницата на Popinator Productions. Там всеки от вас ще може да хареса тези, които смята за най-удачни.
А пък ние от трите, които са събрали най-много харесвания, ще изберем окончателно логото на предаването ни и автора на това лого, да припомням, ще получи ето тази чудесна, малка, лека и доста функционална, уверявам ви, раница. Пълните правила ще бъдат публикувани на mtb-bg.com, така че следете страницата и очакваме вашите проекти. Чао! Успех!